Точно както ние можем да свържем точките върху лист хартия, така и древните хора свързвали звездите в фигури. Важно обаче е да запомним, че тези съзвездия въобще не са истински. Те изглеждат така, само гледани от Земята. От друго място в космоса щяхме да видим съвсем други звезди и други съзвездия. Затова съзвездията не могат да влияят върху нашия живот. Но пък крият вълнуващи приказки, като например съзвездието Касиопея. Лесно ще запомните Касиопея, тъй като прилича на обърната буквичка М като мозайко. Касиопея е едно съзвездие за нас, европейците, обаче в Китай виждали 3. Там си представили 2 планини и пътека между тях. А сега е време за приказки. Скъпи астронавти, моля, погледнете небето и потърсете съзвездие на име Андромеда. С него е свързана една от най-красивите приказки на Древна Гърция. Ето я. Андромеда в нощта над нас. Ще изгасим другите съзвездия, за да се върнем заедно хиляди години назад в Древна Гърция. Легендата разказва, че тогава там живяла красивата принцеса Андромеда. Тя била дъщеря на кралица Касиопея, а Касиопея била много светна кралица. Постоянно се гледала в огледалото и разказвала, че е по-красива дори от морските принцеси. Морският бог Посейдон чул и се ядосал. И за наказание изпратил страшно чудовище на име Кит, което да унищожи народа на кралицата. Мъдрият управник бил цар на име Цефей. Цар Цефей разбрал, че единственият начин да спаси народа си е като принесе дъщеря си в жертва на звяра. И така той оковал Андромеда към скалите. Чудовището тъкмо щяло да разкъса красивата принцеса, когато от небето се появил героят Персей. Той убил звяра, спасил принцесата и, разбира се, се оженил за нея и те живели дълго и щастливо. И това е само една от многото приказки, които разказва небето над нас. Но истинската перла в короната на Андромеда е, вижте, галактиката Андромеда. Истински звезден град, светлината от който достига до нашите очи за цели 2,5 милиона години. Андромеда е галактика, която изследват българските астрономи със своите телескопи. Видяхте една красива принцеса и нейната галактика. На небето обаче не липсват и смели ловци. Едно от най-красивите съзвездия, което язди по зимното северно небе, е образът на Орион, ловеца. Легендата разказва, че Орион бил най-красивият мъж, който се бил раждал някога, и най-смъртоносният ловец. Стрелите му били толкова точни, че боговете се оплашили, че ще убие всички животни по цялата земя. Затова измислили пъклен план. Изпратили тежко брониран скорпион, който убил ловеца. Обаче богинята на лова, Артемида, поставила Орион в небето, а Скорпион поставила от другата страна. По този начин, когато едното съзвездие изгрява, другото залязва. Така Скорпион гони Орион всяка нощ, но никога не успява да го стигне. Но за един истински ловец би било скучно да си стои сам в небето. Затова богинята на лова поставила пред Орион цел, плячка, която той преследва. Това е небесното съзвездие, наречено Бик. Орион преследва бика с помощта на своите верни другари. Това са двете кучета, малкото куче и, разбира се, голямото куче. Ето го. Бикът обаче е страшен. Вижте му окото. В окото на Бик живее кърваво червената звезда на име Алдебаран. Алдебаран е плашила бедуините в пустинята преди векове. Днес обаче знаем, че звездите въобще не са страшни и дори понякога живеят на групи, като семейства. Ще ви покажа едно от най-красивите звездни семейства. Това е звездният куп Плеяди. Плеядите са страхотна гледка, която се вижда из просто око, а много отдавна старите българи ги наричали квачката, спиренцата. Орион обаче крие още изненада. Вижте,
Орион е съзвездие, което се вижда и от другия край на Земята, от южното полукълбо. Затова австралийските аборигени вярвали, че Орион бил гигантско небесно кану, лодка, която плава по Млечния път. Звездата Бетелгейзе, която предстои да избухне, живее точно тук, на рамото на Орион. Тя била единият край на тази лодка в небето. Другият и край пък била ярка звезда на име Ригел. Ригел живее тук и дори в превод името му означава крак. Добре виждаме защо. Но ако това наистина е лодка, какво ли плава в нея? Погледнете, скъпи астронавти. Вижте трите звезди на колана, на пояса на Орион. По тези звезди винаги може да намерите Орион, като се вижда в небето на България. Но тези три звезди за австралийците били трима рибари. И днес знаем, че в техните мрежи е хваната една от най-красивите клетки в близката Вселена. Скъпи астронавти, ще отидем заедно там, където днес се раждат нови слънца. Потегляме напред към мъглявината Орион. Мъглявината Орион е облак от газ, в който и днес се раждат нови звезди. Така в красота е родено и нашето Слънце преди почти 5 милиарда години. А сега ще се срещнем с най-старото съзвездие от всички познати. То е с очертанията на голямо животно и това е голямата мечка. Образ, който хората виждали в небето още преди хилядолетия, дори преди последната ледникова епоха. Много отдавна от България и в Европа наричали голяма мечка голям черпак или лук. Голяма мечка обаче е важна, тъй като ни е помагала да намерим посоките на света. Вижте как. Погледнете коремчето на мечката. Тук се намира ярката звезда на име Мерак. Точно над нея, на гърба на мечето, живее втора също толкова ярка звезда. Това е Дупхе. Ако свържем двете звезди в права линия и продължим нагоре към центъра на небето, стигаме до полярната звезда. Тя живее в малката мечка и винаги показва пътят към посоката север. Ето как от днес нататък няма никога да се загубите, щом познавате звездите. А в опашката на голяма мечка живее нова изненада. Тук се крие ярката звезда Мицар. Тя изглежда ярка, но самотна, но отблизо можем да открием нова изненада. Отблизо виждаме, че Мицар е двойна звездна система, без звездички, които живеят заедно като семейство. Ето как, за подготвения наблюдател, космосът крие вълнуващи изненади. И това, скъпи астронавти, са някои от звездите на нашето северно небе. Ако бяхме от другия край на Земята обаче, щяхме да видим още вълнуващи звезди и съзвездия. Нека ви ги покажа. Добре дошли в южното небе. Над нас сияе прекрасният образ на съзвездието Кил или Карина на латински език. Кил е вдъхновено от кораба Арго, с който аргонавтите търсили златното руно съгласно легендите. В Кил се намира нещо страхотно. Тук е домът на Канопус, втората най-ярка звезда в нощта. Помните, първата беше Сириус, втората е Канопус. Канопус е името на легендарно древногръцко пристанище, но отблизо виждаме, че тук се крие нова изненада. Канопус е много по-голяма и много по-ярка от Сириус, а днес Сириус е най-сияйна в нощта, просто защото е по-близко до Слънчевата ни система, която обикаля около центъра на Млечния път. И точно до Канопус се крие една страшна изненада. Бъдете смели, скъпи астронавти, защото отиваме на среща с митичният образ на съзвездието, наречено Кентавър. Митично създание с торс на човек, а тяло на кон. Днес обаче знаем, че такива създания никога не са живели, но древните гърци виждали техния образ в небето. Вижте и вие задните крака на Кентавър. Точно там живеят 4 звезди, които оформят фигура на кръст. Днес наричаме това съзвездие Южен кръст. То е било много важно за мореплавателите в миналото, за да намират посоките на света. А сега вижте изпънатото предно коляно на Кентавъра. Точно там живее Алфа от Кентавър, третата най-ярка звезда в нощта.
Тя също крие вълнуваща тайна, за която трябва да се приближим с планетариума на Мозайко. Алфа е тройна звездна система и една от бледите звездици покрай нея е най-близката до Земята след Слънцето. Казва се Проксима, което означава близка. Проксима е бледа червена звезда, която живее в космическия мрак точно тук. Но е толкова бледа, че трябва да се приближим още мъничко, за да видим червеният и блясък, който стига до нашите очи за цели 4 години. Тъй като разстоянията в космоса са по-големи от всичко, с което сме свикнали тук на Земята. И въпреки това от Земята с помощта на науката можем да видим всички тези звезди и да знаем как са се родили и как живеят. И така разбираме повече за нашето собствено място в Вселената, за нашето минало, но и за нашето космическо бъдеще. Ще ви покажа една последна специална изненада. Нека видим най-тежкият куп в цялата галактика. Това е Омега от Кентавър. Представлява милиони звезди, родени всичките заедно. Те живеят заедно и устаряват заедно. С това, скъпи астронавти, нашето пътешествие към своя край. Видяхте, че небето всяка нощ е изпълнено с вълнуващи приказки за красиви принцеси, страшни чудовища и смели герои. Затова още тази вечер, преди да си легнете, погледнете към небето и свържете звездите в ваше собствено съзвездие, след което измислете вашата приказка за него и я споделете с вашите родители и приятели, за да могат и те да усетят магията на космоса, от която днес заедно станахме част. С това нашата приказка завърши. Благодаря ви, че бяхме заедно и ви желая приятна разходка в Мозайко.